Дивата муха. Здравейте, приятели! Вие сте с Дивата муха, съботната доза екшен и адреналин. Аз съм Оги Начев, човек, който реши да отиде на индивидуална тренировка по кикбокс. Може да се контузия, може да ме набият, но това няма значение, защото според мен това е единствен начин да влезе в света на това бойно изкуство. Или по-скоро боен спорт. Да започваме! Стига съм оттава, Оги, дай да тичаме! Няма как вече да не сте разбрали, че ние от мухата сме фенове на бойните спортове и изкуства. На спортовете и изкуствата също. Дори гледаме на спорта като на изкуство, но не и на изкуството като спорт. Поради тази причина се стараем редовно да посещаваме на бойните изкуства и спортове по някой епизод. Защото освен, че те са вид алтернативни спортове, дълбоко ценим културата, която върви ръка за ръка с всички тях. Докосвали сме се до какви ли не интересни неща, като шаолинско кунг-фу, ескрима, винчун, капоера, бокс, айкидо, джудо, яйдо, санди мурти и още куп неща. И от всяко едно научихме по нещо за света, който се върти около него. И по-важно, научихме много за себе си, защото бойните изкуства и спортове изграждат човека вътрешно и го обогатяват. Учат на дисциплина и труд, учат на история и уважение към хората, които са ги създали и развили. Днешният епизод също е посветен на един боен спорт, така че се пригответе за едно посещение в света на ринговете, куршетата, ъпреците и всички тези прекрасни приеми, с които поневоля се сблъска. Както разбрахте, днес ще сме в света на кикбокса. Този боен спорт, в който използваш крайниците си най-ефективно и то с цел? Целта зависи изцяло от теб. Едни го правят, за да поддържаш добра физическа форма, защото, както ще разберем след малко, кикбокс е много полезен за тялото. Други го правят, за да се състезават, да надделяват. Трети тренират кикбокс заради самозащита. За никой не е изненада, че има едни хора, които го правят, за да могат да се сбият на улицата с някой, но със сигурност те не са от нашия. Моята история обаче е малко по-различна и в нея е забъркан един мой стар и много добър приятел – Мартин Трифонов по прякор Кеша. Виждали сте Кеша няколко пъти в мухата. Просто той е от хората, които правят всичко и навсякъде. Като започнем с това, че ние от най-опитните и добри агресив канкьори от миналото и настоящето, минем през това, че през зимата обикновено си уплътнява времето, карайки фристайл ски в някой парк, и стигнем до там, че през 2010 година стана републикански шампион по кикбокс стил К1 в категория до 54 кг. Когато го попитах как пък се насочи към кикбокса, той ми отговори простичко, че му било скучно в периода между кънките и ските и искал да практикува някакъв боен спорт. Както се усещате, стрит кънките развиват краката много сериозно. Той, както първоначално си мислил да започне с бокс, директно се хвърлил към кикбокс. Негов треньор бил невероятният Палми Ранчев, който в момента е треньор на националния отбор по бокс, а до Кеша през цялото време бди Краси Гергинов. Един човек, който ние от мухата уважаваме дълбоко. Краси е носител на 7-ми дан по таеквондо и един от стълбовете на това бойно изкуство у нас. Преди време заедно с него изкарахме един невероятен ден в света на таеквондото. Но да се върнем на моя приятел Кеша. На поредната ни среща той ме покани на тренировка по кикбокс на неговия клуб. И аз някакси без да искам се отзовах. Та ето ни тук, обратно в същото доджо, което беше наш портал към света на таеквондото, но този път за да станем свидетели на тренировка по кикбокс. Разбира се, тренировката представляваше огромен интерес за нас от мухата, защото, както казах и в началото, ние обожаваме бойните спортове. Беше ми адски любопитно да наблюдавам движенията на всички и да разсъждавам върху това на кой кое е трудно, дали мога и аз да повторя същото. Силно ли удра, боли ли го другия, който държи щитовете? Гледайки специфичните удари на трениращите, разсъждавах върху такива неща като координация, движение на тялото, биомеханика и физика. Всички се движиха супер красиво, а сякаш от високо, като някой вожд, Краси наблюдаваше и коригираше. За да влезем още малко повече в час, ще ви разкажа накратко историята на кикбокс. Трудно е да се каже със сигурност как е произлязъл този боен спорт, но по исторически данни първите форми на кикбокса са се появили покрай индокитайското бойно изкуство Муай Боран, което пък се развива в модерния Муай Тай. Гледайки исторически на нещата, първото появяване на кикбокса на състезание е станало през 1950 година в Осака. Тогава Тацуо Ямада очерта официално границите на новия спорт, съчетавайки елементи на карате с Муай Тай. Силен тласък спорта получава през 60-те години, когато започва традиционно да се състоят състезания между каратисти и муайтайци, когато е вкарано и правилото за изменението, което на човешки език означава, че е може да се вкарат нови движения.
До средата на века започват да се организират и първите мачове по чист кикбокс отново в Осака, Япония. От тогава спортът се развива с страхотни темпове както в Европа, така и в Щатите. В момента най-много се играе по правилата на К1, където всякакви клинове и спиране на самия бой за много продължително време са тотално забранени. Идеята е срещите да са по-зрелищни, за да бъдат по-гледани. Така спортът се развива и популяризира повече. След като Кеш видя, че останах изключително очарован от тренировката, последва покана за матч. И то не е просто един, а няколко. В неговия клуб през известно време се организират мачове между по-напредналите състезатели. Идеята е да може всеки да си свери часовника, да види какво е да се играе пред хора и да разбере за себе си какво е нивото му в момента. Разбира се, отзовах се на поканата с огромно удоволствие и с нетърпение се метнах към същата зала. Състезанието бе Light Contact, сиреч с леки удари, в които се гледа най-вече техниката на състезателите. Момчетата се раздаваха на макс и откровено беше супер интересно да гледам какво се случва пред мен. Сред съдиите мярнах и Дюк Нуламеруе, световен шампион по кикбокс категория до 84 кг. В крайна сметка, на състезанието видяхме всичко, което един фен на кикбокса може да потърси. Много екшен, изключително красиви движения и страхотна атмосфера. Работата беше ясна. Май ще се ходи на тренировка. Както стана ясно преди мъничко, с всичко, което видяхме, ние от Мухата решихме да отидем на тренировка по кикбокс. В частност визирам себе си, защото от боя, потенето и всички други богини щях да отнеса аз, докато другите ми се подхилкваха кротко. Но както и да е. Така една прекрасна сутрин се запътихме с ведри мисли към залата, а в главата ми се въртеше едно единствено желание – да покажа на Кеш, че с мен шега не бива. Помпах си самочувствието просто. Влязохме в залата, преоблякохме се и първото нещо, което направихме, бе да излезем да направим сутрешния крос. Както се усещате, обаче сезона навън е зима и има депресиращи елементи като сняг и студ. Но истината, че след като излязохме да тичаме, осъзнах колко е силно и приятно да се тича зимата. Супер освежаващо. В парка няма много хора, а най-ценното е, че краката ти не се набива, защото стъпваш на мекичко. Така след неопределен брой километри, които на мен лично ми се сториха не повече от 100, ние се върнахме в залата, за да пристъпим към втора част – загрявката. Yo, Gotham, New York City. Yo, we doing it like this. Вижте, загрявката и стречинга са нещо изключително важно в кикбокс, защото ако не го направиш, може да се контузиш, което е абсолютно нежелателно. Аз разбира се забавлявах жестоко, защото ми беше супер смешно да наблюдавам как тялото ми не ме слуша. Чувствах се подвижен като табуретка в сравнение с това, което правеше треньора им, буквално ми се доплака. Целта не е да скачаш високо. Разменяш краката от време на време. Добре. За да бъде интересно. Изглежда много лесно, както Всичко е лесно. Взето е добре да при повечето професионалисти за загрявка почват с около 15-20 минути. 15-20 минути? 15-20 минути, Аз мога по 15-20 секунди, ако направя добре. Ти си слаба работа, брат. Сега ще ти покажа как става. Айде, после ще направим едни интервали. Няма да ми се смееш. Много дълго това въже. Не е дълго. Отзад ли отпред се почва? Прибери малко лактите. 4 пъти скочи, това е добре. И не скачай много нависоко. Аз високо ли скачвам? Да. Значи, стремежа като си Майкъл да... Джордан. Да. Виж, движението става от китките, не от раменете, от китките. Просто това скачането може да замати цял прат.
Добре, малко по-добре. Така си спънал ръцете. Така ще фръкнеш. Защото ми е много високо. Много ми Кое ти е високо? Те си 1,20 бе. Кое ти е високо? Дивата муха. Дивата муха. Добре, сега продължаваме още малко с стречинга. Разтваряме краката. Така. Това е любимото упражнение с това. И наклони ляво, средата, дясно. По два напъна. Едно, две, средата. Това бяха рекламите по BTV Action, а вие сте с Дивата муха. Лекото гаделичкане по петичките на скуката. В момента се намираме на най-изтощителна тренировка по кикбокс, в която се топят последните останки от самочувствието на Оги Начев. Останете с нас, за да видите как завърши епичния спаринг между ученик и треньор. Добре, сега. Добре, сядаме, подбираме краката. Така. И пружинираме. А това упражнение винаги се чува за какво, между другото? За тазобедрената става там, където... Да. Добре. А какъв номер да си дърпаш повече към тебе? Прибираш петите към дупето максимално. Изпъчваш гърдите напред и теглиш с ръцете надолу. И ще усетиш едно разтягане. А пеперу ли си казва? Ако искаш, може и да е гарван. Всичко, което маха. Не знам как го измисли, това ми е интересно. Айде, напред. Напъни, виж, ръцете са така, отпред. Колко са ти къси ръчи. Това е доста тъжно. Твоите ми си по-дълги, аз поне мога да се стигна. Аз мога, ето. Така ли? Пред трябва. Това с разтягането много изморително, между другото. Не можах да си разтегна нито бедрата, нито кръста, нито глезените. Стари контузии от сноуборда, но това е живота, както се казва. Кой за каквото учил. Следващата част от тренировката бяха отклоните или още както се казва ескиваж. За целта Кеш опъна едно въже, под което трябваше да направя отклони, като запазвам посоката. Беше доста интересно. It's not that. It's real life happening right before your eyes. You know how with the sun there's no surprise. Don't believe the lies, no disguise. Can't fool me now. I see through it. It's like fluid, clear water, cross the border. I'm almost there. После дойде време за интересната част. Тази, в която Кеш започна да ни показва основните удари и комбинации. Така, почваме с елементарните комбинации и елементарните блокове. Съответно, почваме с първото. Нанасяш ляв прав във вътрешната част на ръкавицата ми и после лоу-кик с задния крак. Значи ляв прав и лоу-кик, да, като се целиш в бедрото. Добре. Ляв прав, лоу-кик. Виж, за лоу-кика трябва, когато риташ, да завърташ опорния крак, за да не, когато опорния ти крак препречва пътя на крака, с който риташ, съответно удара не става достатъчно силен. Трябва да завъртиш целият таз и удара се едно да мине през мене. Окей? Да. Добре, айде пак, ляв прав. Добре, малко по-добре, пак. Издишай. Много важно условие. Добре, продължаваме с същото нещо от другата страна. Десен прав. Да. В кикбокс има много специфични удари, за които идеята, доколкото разбрах, е да ги учиш наизуст, за да можеш да ги използваш винаги, когато намериш за добре. Добре, движиме се, битай. Сега вече ти давам ту преден, ту заден. Окей? Много сложно. Давай. Повече с десен. Ляв, десния крак. Бам, десен, левия крак. Какво не си сложихме е въпроса? Протектор за лъжи. Няма в нас. Добре, нищо, направихме омлет, айде. Педал. Пак също. Бам, движи се. Добре, движиме се. Добре, издишай. Сега продължаваме с следващата комбинация. Сливаме ударите. Ляв, десен и удар с левия крак. Ляв, прав. Десен прав с ръцете. И после ляв лоу-кик. Добре. Така почваме първо бавно. Ляв, десен, бам. Да. За лоу-кика, виж, хубаво се завърти, нали? Комбинацията ляв, десен, хоп, лоу-кик.
И мен ме е страх да ме удариш пак. Бам, бам, бам. Добре. Не забравяй да издишаш. Добре. Това са сравнително елементарни, но изключително работещи комбинации. Следващата комбинация. Значи, правим пак това. Ляв, бам, десен, ляв крак. Ляв крак. Бам, да. Аз ти връщам един удар в контратака. Хващаш го като удара, го отбиваш. Аз го пускам към главата ти. Виж, лаката е прибран. Пусни ляв прав към брадата ми. Хоп. така сега. Да. Чукваш с вътрешната част на ръката, като навземаш засилка от майната си. Ръката трябва да е близко до главата, за да може после да я върнем пак бързо. Пускам удар, хоп, отбиваш го и връщаш веднага ръката. Да, тук. Бам, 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 бам. Не отлепяй много далече от главата, защото оставаш, когато отлепиш много далече ръката при защитата, оставаш голям прозорец, в който аз да нанеса удар. Нали? Идеята е, да, къси, бързи движения, ви става хоп, хоп. Правиш комбинацията, ляв, десен, ляв крак. Аз ти връщам един ляв прав, чукваш го, да, връщаш ръката горе. И ти връщаш ляв прав, десен лоу-кик. Какво направим? Добре, малко по-бавно. Затискаме ли? Звук е бавен. Винаги съм знал, че бойните спортове са като шаха. Трябва да мислиш много внимателно, да знаеш къде си всеки един момент и когато ти се отвори възможност да знаеш коя фигура да използваш. В случая комбинация от удари. Ляв прав. Добре, бавно. Но, 2, 3, бам, бам. Добре, само че завъртаме пак. Добре. Опорния крак. Опорния крак. Много близо ми идваш някъде. Чувството за дистанция. Те са много фактори, които да изградат един боец. Чувство за дистанция, сила, тайминг, нали, кога точно да удариш. Да. Много са факторите, които с течение на времето един боец ги изгражда. Или един трениращ, обикновен човек. И това е готино, че всъщност ти развиваш рефлексите си и даже и да ти се случи в някаква реална ситуация, не е нужно да набиеш някой, просто ще се дръпнеш, ако ти посегнат, което е голяма част, нали? Да. Едно, две, крак, блок, пръв, хоп, добре, комбинация. Едно, две, хоп, хоп. Добре, завъртай опорния крак, само че. Издишай, не издишаш, не задържай въздуха. Това е грешно. Оголи ли си за това? Така ли? Оголих, открих ти се. Не съм ти се оголил. Добре, така. Сега ще направим още една, пак такава основна класическа комбинация. 3 удара с ръце, 1 удар с крак. По-добре. По-добре ли? Да. Добре. Ляв, десен, ляво курше. Ляв, десен, ляво курше, да, и десния крак в ребрата. Добре. 3 удара горе, 1 в ребрата. За да си добър, трябва да се умяваш да редуваш ударите в главата, в трупа и в краката, така че да объркваш противника. Нали? Няколко горе бързи, силен долу, силен горе, редуваш ги, разбираш ли? Това е да си добър всъщност. Да, трябва да се целиш в последните ми ребра, за да може удара да нанесе поражения на вътрешните органи. Примерно да ми изкараш въздуха. Примерно. Говоря примерно. Добре, почваме бавно. Ляв, десен, ляво коше. Хоп. Добре. Така, добре. С подбедрицата. Долната част на подбедрицата трябва да дигаш. Добре, комбинацията. 1, 2, коше. Добре, браво. Завъртай пак опорния крак. Това, което важи за лоу-кика, за завъртането на опорния крак, важи и при ударите отстрани с крак. Да, логично. Да. Добре. Меритай с стъпалото. Накрая дойде и дългоочаквания за мен момент. След всичко това трениране, потене и бой, дойде време да покажа на Кеша какво съм научил. И тайничко се надявах в мелето да успея да вкарам някое ляво круше. Почти пропусна един удар. Що? Лев десен? Лево круше и десен крак. Изненадах се. Съвсем само удар. Да. Не е веса. Значи, три в главата един в... Да, в ребрата. А тук ли съм бушил в друга? Тук. Не знам по-пазвате.
Голите целах. Да. Е това, което последва бе напълно ясно още от самото начало. Също с Мартин доста ме пощади и вместо аз да му вкарам ляво кроше, той ми го нанесе. Като на шега. Видя какво ще чубасти в главата това. Ти имаш страхотен кадър. Да, верно е. И въпреки, че в главата ми зазвъня цялата брас секция на Виенската филхармония, крошето, което отнесох, беше доста щадящо. Беше ми замаяно, но и забавно настъпи отново на земята. И да си припомня колко много всъщност е нужно да работиш във всяко отношение, за да станеш добър. Благодаря на Мартинчо за урока. Ма леко ще пуша. Лайт контакт. Лайт контакт. I'm just here to get busy, right where I stand. You know who I am, my name is Mr. Man. We could get busy, we could get it in. But anytime I'm done, they be like, who is him? It doesn't really matter, cause that's not the point. I step up in the place and smoke a rapper like a joint. I roll him up, cut him, just like Easy Rider. And you know how to go, I'm the ill provider. I bring forth. Също нещо, което научихме днес за кикбокса, е, че това е един наистина страхотен за тренировка за цялото тяло спорт. Може да се практикува както от мъже, така и от дами и е супер полезен за координацията и концентрацията. Изморих се. Да взема малко въздух. Аз лично адски много се забавлявах и в същото време усещах, че съм на истинска тренировка. Защото през цялото време всичките ми мускули работеха на 100%. И един финален и не поискан съвет от мен. Винаги уважавайте треньора си. Той е по-добър от вас. Дивата муха! Мисля, че след всичкия зор, който видях крехкото ми тяло, мога да кажа само едно нещо. Тренировката по кикбокс е едно изключително сериозно нещо. Хубавото е, че освен физическата част на тялото, кикбокса развива и координацията и духа, което е нещо изключително важно. Сега е време да се прибирам да си почивам, а на вас пожела лека вечер с програмата на BTV Action.